Здравейте, аз съм Мастера БГ и днес ще ви покажа как да си направите фойерверка на Майнкрафт. И хайде, чакай, само, не, само изчакайте, горе ли беше? Не, окей, ето я бе. Днес ще ви покажа как да си направите фойерверка на Майнкрафт. Взимате и хартия и това беше от мен. Абонирайте се, лайквайте и така нататък.